Какво става, хора? Аз съм Ninja Boyz и в днешното видео искам да ви се похваля с едно нещо. А именно, че най-накрая имам златната нинджа, както можете да видите. Само да фокусира камерата. Ето, да фокусира. Имам златната нинджа и Зейн от Skybound. Опа, чайте, че неш камерата за миг бъгна. Имам Зейн от Skybound. Можете ли да си повярвате? Можете ли да повярвате, че ги имам тези две фигурки? Може да са фалшиви, но важното е, че ги имам. Ако питате откъде са, те са в комплект заедно с тези човечета. Да. И те са оттам. Но аз ги имам. Заедно с останалите. Но тези са ми най-готини от всички. Защото аз повечето от тях ги имам същите, като например Ния от Skybound, аз имам. Кол от 5 сезон го имам. Друг кой? Кой? Май само това, друг няма. И да, това е като цяло. Съжалявам, че видеото е само минута и нещо. Така че не ми се сърдете, просто да. Надявам се да ви е харесал клипчето. Лайк, subscribe, share и чао.